Добър ден и привет на всички машинки и добре дошли в най-новото видео ревю на Bulgarian Tech Channel. Аз съм Face Your Fear. Много от вас искаха да видят как се справя 1660 Ti в действие. Затова днес са ви подготвили нещо интересно. Лаптоп на MSI, по-конкретно GL638SD, който разполага именно с такава карта и Intel Core i7 от 8 поколение. Как се справя, останете и ще разберете. Предполагам, че вече грабнахме интереса на повечето от вас. Като по традиция започваме с анбоксинга. Какво се крие в кутията на лаптопа, ще разберем сега. Кутиите вече са премахнати, а ето какво открихме вътре. Самият лаптоп разбира се. Няколко книжки с различни инструкции. Захранващи адаптор. И кабел. Продължаваме напред, като ще ви представим близки кадри на лаптопа. Забелязваме характерния дизайн за ноутбуците на MSI. Знаете, наскоро в наше видео ви показахме друг модел на компанията, който използва абсолютно същия дизайн. Така и тук имаме двете червени линии върху капака, както и централно поставено светещото лого на Дракона. От задната страна са двата въздуховода и разбира се червената линия, която крещи с пълни сили Аз съм геймърска машина. Поглеждайки лаптопа от тази страна, няма как да не забележим Съответно, двата разделени при MSI вход за микрофон, съответно за слушалки. Имаме, разбира да се, USB Type-C, имаме USB 3.1, mini-дисплей порт, HDMI, гигабитов one втората част от задния ляв въздуховод и наличието на лок система. Обръщайки лаптопа от другата му страна, имаме SD карт две USB-та. Частта на втората част от десния въздуховод, знаете, при MSI, охлаждането е направено така, че горещия въздух се изкарва както отзад, така и от двете страни на машината и разбира се място, където да включите вашето зарядно. Дойде момента да отворим компютъра и да погледнем неговата клавиатура. Отваряме и какво откриваме вътре? Клавиатурата е на SteelSeries, като не е RGB, а използва червена подсветка. Корпуса е изцяло пластмасов, а горе в десния гъл са ситуирани, разбира се, бутона за включване и изключване, бутона с който имате достъп до Dragon Center софтуера и бутона с който включвате вашата Turbo Boost охлаждаща функция. Централно в горната част на монитора е поставена и уеб камерата, която е HD. На кадрите в момента виждате лаптопа с премахна долен капак. В задната част от ляво и дясно са двата вентилатора, като всеки от тях има по два изхода за гореж въздух. Един отзад и един в страни. Определено с охлаженото от са свършили доста добра работа. Те са заложили на 7 медни тръби, разпределени между процесора и видеокартата. Компютър има и два слота за RAM, като поддържа максимум до 32 gb На разположение е 1 ТБ диск и разбира се 128 ГБ SSD. Погледахме под капака, а сега идва ред за размерите на компютъра. Дължина 383 мм, Ширина 260 мм и височина 29.5 мм. Теглото само на лаптопа е 2 кг и 300 г. А когато добавим неговото зарядно и кабел, то нараства до 3 кг и 80 г. Ето ги техническите характеристики на нашия лаптоп. Процесорът е Intel от 8 поколение i7-8750H. Разполагаме с 8 GB DDR4 с частота 2666 MHz. Видеокартата е NVIDIA GTX 1660 Ti, 6 ГБ с памет GDDR6. Дисплея е 15,6 инчов, Full HD. Съответно имаме 128 ГБ SSD и 1 ТБ стандартен конвенционален хард диск. А за нашата връзка и свързаност се грижи Wi-Fi със стандарта AC и Bluetooth версия 5.0. В кратък аудиозапис ще ви покажем как звучат вентилаторите при айдъл и съответно когато са на максимална скорост. До края на видеото остана да се запознаем с софтуера на MSI, наречен MSI Dragon, да пуснем стандартните бенчмаркове и да тестваме нашия лаптоп в някои от най-популярните игри в момента. Ето така изглежда софтуера MSI Dragon Center версия 2. Виждате, долу е информацията за нашето устройство, а горе виждаме натоварването върху различните основни компоненти. Чрез натискане на детайл, пък получаваме детална информация за повечето от тях. Виждате температура за процесора, температура на видеокартата, като това горе е товара върху нея в момента, възможност за освобождаване на допълнителна памет. Във втори етап имаме достъп до вече създадени предварително профили, както и възможност да създадем наши нови такива. За всеки един от профилите можем да забраняваме или да включваме съответно Windows Kia, можем да разменяме мястото на Function и Windows бутона, да забраняваме веб-камерата, да избираме скорост на вентилаторите. Общо взето, доста богинки. В третият етап се крие информация за нашата батерия, както и възможността да сменяме между различни профили, които да удължат нейния живот. Както виждате, Best for Mobility, Balanced или Best for Battery. А чрез натискане на ето този бутон Battery Calibration, и имаме възможност да калибрираме нашата батерия, като следваме стъпка по стъпка инструкциите. Отиваме в Voice Tava. Тук е място, където можем да избираме каква част от нашия глас да се чува в чата, в слушалките ни, каква част можем да чуваме от нашия чат гласов с нашите тиммейти или каква част от играта. Следващият етап ни дава възможност да контролираме целият Dragon Center Software чрез мобилна апликация на нашия телефон, а в последния е място, където имаме User Menu, Product Registration и още различни приложения, които можем да изтеглим от сайта на MSI. Преди да сте казали, че съм забравил най-важната част, кликайки върху G или Gaming Mode бутона, намираме различните вече инсталирани игри на нашия компютър. И именно от тук можем да оптимизираме всяка една от тях, така че да работи оптимално, именно и конкретно за нашия лаптоп. За да тестваме нашия MSI, Използваме различни бенчмаркове. Започваме с SAID-64, където подлагаме процесора на пълен товар с така наречения Бърнин тест. Виждате графики от теста, а резултатите от температурите са както следва. Максимално достигната температура е 96 градуса. Средната 76, а сами виждате, честотите на различните ядра са около 3,3 ГГц. Втори тест, на който подложихме процесора е Cinebench R20. Тук 8750H успя да достигне 384 точки при single core и 2178 при мултикор. Така наред са няколко бенчмарка за нашата видеокарта. Първият е Unigine Heaven. Използваме High Preset, а минималният FPS е 9, средният 134, а максималният 256. Вторият бенчмарк е Valley. Тук използваме Extreme HD Preset. Минималният FPS е 31, средният 72, а максималният 140. Като последен бенчмарк за нашата видеокарта запазихме Super Position. Той е най-нов и респективно най-тежък, за това стартирахме High Preset. Резултатите тук са минимални 46.2 кадъра, средни 57.86 и максимални 73. Дойде време да направим няколко тестове в някои от най-популярните в момента гейминг заглавия на пазар. Преди да продължим обаче, искам да отбележа, че всички игри са оптимизирани чрез градени в драйверите на Nvidia Game Optimizer. Резултатите, които ще видите, варират, тъй като всяка една игра е строго индивидуална и до много голяма степен зависи от това какво се случва в околния свят около вас, така че не ги приемайте за 100% окончателни или финални. Първата игра е Overwatch. На вашия екран в момента виждате настройките, а по време на игра резултатите са следните. Минималният фреймрейт е 93, средният 112, а максималният 126. Следващата игра е Black Ops 4. Тук кадрите са малко по-низки, като минималният FPS е 43, средният 57, а максималният 77. Под номер 3 в тестовата схема залегня Фортнайт. Отново започваме с настройките. А резултатите са именно следните. Минимални 71 кадъра. Средни 102 кадъра в секунда. И максимални 123 кадъра. Четвъртата е именно играта, която много хора наричат Обиеца на Фортнайт или така наречения Apex. При него имаме минимален FPS 70 среден 105 и максимален 144. Поредният шутер, който тестахме е вечната класика CSGO. Минималният фреймрейт при него е 106.6, средния 176, а максималния 209. И за финал оставихме какави лара с Shadow of Tomb Raider. Тук използвахме вградения в играта Benchmark, като пресета на който тестахме играта беше High, а в момента на вашите екрани виждате и резултатите, като average fps е 63. След направените тестове, ето ни на финалната права. Спомните си в началото, споменахме, че тествания днес лаптоп много напомня на друг такъв MSI, който наскоро ви показахме в наше видео. Познайте! Практически това е същото шаси, същия процесор, същия лаптоп, ако щете, само че с новата 1660 Titanium. Всички тези сходства водят и до наследяване на плюсовете и на минусите. Затова няма да споменавам всеки един от тях в детайли, а ще си позволя да маркирам основните точки. А за тези от вас, които не са гледали предходното видео или искат да научат повече от нещата в подробности, линк към него ще открите по-долу в описанието. Определено от MSI се свършили страхотна работа с охлаждането. Предоставят ни един мощен хардуер, какъвто е вече утвърдения 8750H в комбинация с новата 1660 Titanium. Сами видяхте, че повечето геймерски заглавия, в които ги тествахме, не са пречка за тях и лаптопа се справя наистина задоволително, особено за entry gaming лаптоп. Имаме и недостатъци. На първо място това е шума, който излиза от иначе ефективното охлаждане. Иска ми се от MSI да използват и малко по-премиум продукти при корпуса на техните лаптопи, тъй като в момента, конкретно при тази бройка, положението е малко пластмасово, ако мога така да се изразя. Надявам се за бъдеще да помислят за всички от нас, които обичаме да апдейтваме лаптопите си, тъй като в момента, ако искаме да добавим RAM, да подменим SSD-то или нашия хард диск, то задължително лаптопа трябва да мине през авторизиран сервис, тъй като не са предвидени необходимите отвори за това. В момента MSI GL63 8SD може да ушамари пинчера на неотложната цена от 3 шута, 5 шамара и откъсни шибаните бацилинки на глупавия пинчер. MSI GL63 8SD може да бъде закупен на нашия пазар в момента за около 2500-2600 лева. А дали това е една солидна цена, дали си заслужава на база на резултатите, които видяхме, оставям всеки един от вас да прецени индивидуално. Моля, пишете в коментарите по-долу. Това беше всичко от мен за днешното видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, за да можете да гледате още много видеа от мен и Пинчера. Последете ни в социалните мрежи, където ще можете да зададете вашите въпроси или просто да намерите много новини от света на технологите и хардуера. Аз съм Face Your това е Один, а вие гледате блогерен Tech Channel. До следващия път!